Да, и сумочка сейчас ложку в отрыве. Да. Вот такая ноутбук. Это другие протокол. Гуфарда. Или толчий подарок от меня, не знаю. Не вам лице по гражданской социальной, спокойно. Это. Это много не так нам. А с намного так. А с намного. Много. Ириса подписи только. Нет. Супер. Сколько истинного мы сегодня? Аз. Къде е Дилка сега? Хайде, всички виновници за това хубаво нещо. Къде е Дилка? Аз съм най-виновен. Хайде! Хайде, дечица, влизайте! Хайде, Алекс! Сърта, където са вътре тук. Ти да бе човек. Влизайте, влизайте! Тя пак е тежка! Пак е тежка, такава е по-друга. Добре тежи! До мама! До мама! Кала! Ти го стави на Димитрик. Ами, аз мога да благодаря първо абсолютно на всички за това, че, както казаха и хората, вие просто направихте един открит урок за Елена по добрина и човещина, за което много ви благодарим. Дитка, имаме огромното удоволствие да ви връчиме 3602 лева и 60 стотинки от хората на Елена, които показаха, че са много добри хора. Ще продължим да се молим и да помагаме с каквото можем, за да се оправи Сашко и всичко да бъде прекрасно. Сам когато стане лекар да не ни забравя, защото ние ще сме много старяли. Най-вероятно. Да си променим мнението. Ще се молим всичко да бъде наред от нататък. Само ще те помоля един протокол да ти го вземе. Да, благодаря. Ама сега сядай да ги бриш. А? А, не мога. Вие сте ги броили толкова време. Ето ти и офисър. А, офисър, вътре. Аз знам за теб. Добре. О, благодаря. Още един дни остава за теб. Добре. Може и... Прекрасни сте! Прекрасни сте! Благодарим на нашата Димитрина! Извинявай, че е ласка! Да си жива и здрава! Честно да ви кажа, нали моя любим израз, честно да ви кажа, участвала съм в Елена в това ми е трета благотворителна кампания, но до момента събирани в размер до 500 лева. Това е първата голяма сума, която не съм е събрана. Така и сметките не се знае това име. Да, аз не съм произвела. Да, разбира се, аз казвам, нали, от това... То нещо, като се сумира всичко, вие сте виновни. Сумата ще е много по-голяма. Много ще се радва, ако щаеш да занапред работи с много такива хора. Да, ме не е сега. Новата задача е готова, не бой се. Ай, да сега да правя. Само, освен това, че мен ме впечатли изключително много, че баби, тинейджери идваха и пускаха пари, което аз наистина не очаквах. И то баби, които наистина знаеш, че нямат възможност. Да. И много малки лица, без родителите даже. Много се радвам, да. Аз не видях, обаче ми казаха, че постоянно имало хора, които... И обачка. Последно пускаха. Да. Ами, предлагам да... Прехвърлим на друга фаза. Хайде да горния си отпразнуваме. Да, на дизека, който е. Аз знам, че знам. Никога не знам. Аз не знам.